За 353 две конзоли, цял кашон с изненада. Приготвил съм ти четворката с двата джойстика, с игрите, тройката с игрите, заедно с гаранцията. Така че виждам, че ти си избрал още една игра, която аз избрах да закупя още една игра, която напомня за моето детство. Също така искам да подчертая, че тези точки искам да ги подарим на следващия клиент, който и да е той. Добре. Да го изненадаме и да се зарадва. Аз дойдох за един PlayStation, а получавам два PlayStation. Желая ви здраве, късмет, много клиенти. Супер, много ти благодарим. 353. Да. За 353. За 353 две конзоли, цял кашон с изненада, за които още ни подозират. Супер. Еми, много ти благодарим, че дойде в нашия магазин и много се радваме, че на теб ти се падна, имайки предвид, че ти от доста време си очаквал да дойдеш. Да, и не съм от града. Да, и наследиш от ден първи ден, се казва в социалните мрежи, така че благодаря ти много. И се виждаме. Абсолютно, мерси.